Хизбула обстреля Северен Израел с десетки ракети. Байдън обеща на Нетаняхо подкрепа срещу всички заплахи от Иран. Петролът се насочи към четвърти седмичен спад. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги и подробностите. Хизбула обяви, че е изстреляла десетки ракети към Северен Израел в отговор на удара, при който бяха убити четирима сирийци в Южен Ливан. Това е първата атака на ливанската групировка след убийството на един от военните ръководители във вторник вечерта, отбелязва Франс Прес. Израелската армия заяви, че много снаряди са преминали през израелска територия от Ливан, като добави, че някои от тях са били прихванати. Останалите са паднали в ненаселени райони. Малко след изстрелите, израелските военновъздушни сили са нанесли удар по мястото, от което са били изстреляни снарядите в района на Ятър в Южен Ливан. По-рано вчера Ливанското министерство на здравеопазването съобщи, че четирима сирийци са загинали, а петима ливанци са били ранени при израелски удар в Шамаа в южната част на страната, където Хизбула и Израел си разменят ежедневни удари от близо 10 месеца. Тези ракетни нападения се случват в момент, когато лидерът на Хизбула посочи, че партията му е спряла временно атаките си след удара във вторник вечерта срещу Фуад Шукър, военния ръководител на партията. Лидерът на Хизбула добави, че атаките ще бъдат подновени днес сутринта и обеща да отговори на агресията срещу южните предградия на Бейрут, бастиона на Хизбула. Президентът на САЩ Джо Байдън увери Бенямин Нетаняхо, че САЩ са ангажирани със сигурността на еврейската държава пред всички заплахи от Иран, предаде Франс Прес. По време на телефонния разговор между двамата, в който е участвала и вице-президентът Камала Харис, Байдън е подчертал важността на продължаващите усилия за деескалация на напрежението в региона, се посочва в изявление на американското президентство. Президентът потвърди ангажимента си към сигурността на Израел срещу всички заплахи от страна на Иран, включително чрез прокси терористични групировки като Хамас, Хизбула и Хусите, се казва в съобщението на американското президентство. Джо Байдън е обсъдил с Нетаняхо и усилията за подсилване на отбраната на Израел срещу потенциални заплахи, включително заплахи от балистични ракети и дронове, което може да включва ново разполагане на американски отбранителни оръжия, добави още Белият дом. В отношенията между Италия и Китай важен аспект е възможното производство на електромобили в Рим. Това казва Владимир Шопов в предаването в развитие. По думите му, такова партньорство би могло да подобри производствените мощности и на двете страни. И има една конкретна тема, която е особено важна за Мелони, която е важна и за Европейския съюз. И тя е свързана с производството на електрически автомобили в Европа. Рим иска да привлече и полага така от няколко години усилия да привлече голям китайски производител на електрически автомобили на територията на страната си. А пък на Китай им трябва врата към европейския пазар, предвид митата, които се... Точно така. Така че аз мисля, че там можем да очакваме развитие. И това развитие, според мен, ще дойде по няколко линии. Една от по-често коментиратите, знаете, има едно партньорство на Stellantis с една от големите китайски, един от големите производители на електрически автомобили китайски, и се обсъжда отварянето на техен завод в Италия. Японските акции поевтиняха за втори ден заради очакванията за по-нататъчно затягане на паричната политика в страната. Това задълбочи глобалната разпродажба след слабите икономически данни в САЩ и приходите от технологични дейности. Стойността на индекса Topix се понижи с цели 5,7%. Това е най-голямото повишение от 2020 година насам, тъй като йената се търгуваше близо до най-силната си стойност от март насам, което натежа върху експортно ориентираната японска икономика. Цената на акциите се понижи и в цяла Азия, от Южна Корея до Хонг-Конг, като производителят на чипове за изкуствен интелект SK Hynix се срина с 8,7%.
Междувременно държавните ценни книжа продължиха да поскъпват в Азия, като чувствителна към политиката двугодишна доходност достигна 14-месечно дъно на фона на увеличените залози за намаляване на лихвите от страна на Федералния резерв след заседанието в сряда. Търговците на слапове увеличиха броя на намаленията през тази година от 2 на 3. По-широкият тон за намаляване на риска дойде, след като данните показаха, че седмичните молби за помощи при безработица в САЩ са достигнали почти едногодишен връх, а производството се е свило. Загубите, водени от технологичните компании, бяха причинени от разочароващи прогнози или резултати от гиганти в индустрията като Intel и Amazon. Сега фокусът е насочен към месечните данни за заетостта по-късно днес. Петролът се насочи към четвърти седмичен спад, тъй като опасенията за търсенето в двете най-големи икономики в света засенчиха повишения геополитически риск. Суровият петрол Брент се търгуваше над $80 за барел след спад от 1,6% в четвъртък, докато West Texas Intermediate беше близо до $77. Фабричните показатели в Съединените щати и Китай показаха свиване в четвъртък, което е признак на слабост в производството. Цената на суровия петрол скочи в сряда, след като убийството на лидери на Хамас и Хизбула доведе до повишено напрежение в Близкия изток. Петролът се готви за най-дългата си поредица от седмични спадове от декември насам, тъй като остават опасенията относно потреблението в най-големия вносител Китай и тъй като ОПЕК Плюс е настроена да увеличи производството от следващото 3 месече. План, който повтори на среща за наблюдение на политиката в четвъртък. Все пак фючерсите остават скромно по-високи тази година, подпомогнати от очакванията, че монетарното облекчаване в САЩ ще повиши потреблението. Председателят на Федералния резерв Джером Пауъл каза, че намаление на лихвените проценти може да дойде още през септември. Носителят на купата на България Ботев Пловдив отпадна във втория квалификационен кръг на турнира Лига Европа. Канарчетата допуснаха второ поражение от гръцкия гранд Панатинайкос, след като отстъпиха с 0 на 4 в реванша на стадион Христо Ботев и така напускат на преварата след общ резултат 1 на 6. Все пак играчите на Душан Керкес продължават европейското си участие в третия предварителен кръг на Лигата на конференциите, където ще срещнат Зрински Мостар от Босна и Херцеговина. За Ботев това бе първа домакинска загуба в евротурнирите от 31 години. За последно, през 1993 година, канарчетата отстъпиха с 2 на 3 на другия гранд от Атина Олимпиакос. Това бяха по-важните акценти до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.